Здравейте, казвам се Иван Пондев и съм от България. Реших да направя лечението на зрението си тук в iStar. И ако трябва пак да го правя, пак тук ще го направя. Всичко беше перфектно от посрещането до самата операция. Много съм доволен от целия екип. Би го препоръчал на всеки.